До 25 милиона работни места по света ще коства епидемията от коронавируса, ако правителствата не предприемат бързи действия, за да защитят работниците от негативното въздействие, съобщава Международната организация на труда. За сравнение, финансовата криза от 2008 и 2009 година увеличи глобалната безработица с 22 милиона. Международната организация на труда призова за спешни, мащабни и координирани мерки за защита на работните места, стимулиране на економиката и подпомагане на заетостта и доходите. Мерките трябва да включват разширяване на социалната защита, подпомагане за пазването на заедостта чрез краткосрочно полагане на труд или платена отпуск, както и финансови и данъчни облегчения за микро, малки и средни предприятия. Заради влушените условия на труд, работниците могат да загубят между 860 милиарда и 3,4 трилиона долара от неполучените заплати. Според генералния директор на Международната организация Гай Райдер, светът се намира не просто в криза на здравеопазването, а в криза на пазара на труда. Заради спирането на производството в Китай, за половин месец през февруари 315 милиона работници не си бяха на работното място.